Здравейте на всички, аз съм от точка 2 и днес ще играем паркур с Jimmy King 1, а сега я пожелавам приятно гледане. Добре хора, вече сме в играта, Сървъра. в Да. сървъра, да, вътре То в сървъра. буквално малко отрязахме в началото, обаче Да, не излезе някакво съобщение, че трябва да отидем към асансьора. нека сега да отидем Да видим напред. какво ще има. Дай, коти, цъкай бутона ти. Хора, вижте, просто як асансьор. 3, 2, 1. О, Абсурд, абсурд. отзад бутона, аз го цъкам, чакай, пази се. Добре. О, това го отина асансьора. Това... Добре. О! Стига. Изписва етажи. Абсурд етажа! Абсурд, хора, това е брутално. Моля, на този сървърите трябва да му ги намеря той в интернет. Абсурд. Много е яко това, виждаш нагоре колко влизаме. Сега, ако слезе -1, брат. Абсурд, абсурд, виж колко е красиво. Да, знам. Не разбирам за какво не е направено с нормално стъкло, не с такова бяло. А може би, защото... Брат, виж. Челлендж комплит. Има челленджи даже ни дават, абсурд. Абсурд. Хора, Да, това май никога не сме го играли. Сигурно никога не сте го виждали. Чакай малко. И просто... Добре, дошли до... Виж ръжичките. Да, последвай. Следвайте ме. Добре. Баси ябито. Брат, стига. Абсурд. Да, тук ни казва да го последваме. Намерили Хора, са някакъв портал, който... Има седло, има и такива Намерили са портал, лодки. който ги води до друго място. И има някаква технология, която наводи до там, затова трябва да го последваме. Давай се към него. Да, аз съм за тебе. Ето, Start Next Previous. Previous Чакай, преди... Чакай да прочетем какво трябва да направим. Трябва да съберем нещо. Сега не прочетах какво трябва да съберем. Какво? Так. То сега докато ни спалне. Да. Въдите си Чакай. имам някакви. Аз имам елитра. Аз нямам. Не, аз имам. Въдицата значи рестарт и излез. Аха. Да, що нямаме ръки? Давай, сега трябва да летим. Ама Ела, на къде? лети след мен. Аха, абсурд. Пашаш ли ги? Да, На къде? минус 10 секунди. Не можах да... Чакай, рестарт. Че аз да го рестарт. Мале хора, Чакай. това изглежда яко. Това е малко трудничко, защото... Виж, ако се удариш, даже ти дава плюс 10 секунди. Да, което е малко... Ма аз не знам на къде трябва да отидем. Аз стигнах до бая далеч, 5-6 такива минах. Ще се блъсна. Аз го минах. Минах. Да, и аз не знам на къде. Аз намерих пътя. Дай сега, рестартирай да тръгнем заедно. Така, готов? Ела, следвай ме. Следвам те. Първото, второто, третото. Насам? Надолу, виж. Да. После Така. пак надолу. О, тук ще тръгна. И аз съм ударих. Готов ли си ми? Так, Насам. чакам те на рестарт. Чакай. Не, чакай. Добре, аз съм на това кръгото. Не можах. Давай. Маля отстрани, какво изглежда яко. Това е много на ниско. Така. И аз. Браво. Оу. Виждаш ли ма? Успях! Абсурд! Продължавам и так. Продължа! Давай. Много съм нагоре. Тръгвам. Зад мен ли си? Хора, гледай, пред теб съм. Хора, времето не го гледайте, то, че няма да успеем от началото перфектно да го направим. Нагоре. Да, 15. За малко. Долу надолу. Ще го мина. Не, брат, в това много се забивам. Хващам, я. Нагоре. Така. И сега тук трябва... Аз сечих тук, можеш и така се задържиш. Много надолу. Аз се ударих. Така. Чакай мен, аз последно Ето, запомня. на зелено съм. New level unlocked. Добре, аз съм тук сега. Какво се прави? Чакам та. Хора, най-после има и такова мина. Добре, сега... Кое е Сега да... да старт ли next? Не знам. Дай next. То...
Явно е next, дай старт. Да, ето пак. Това е сега ще ни дропне на също. Добре, на друго е. Да, на То е друго. продължението от миналото. Сигурен? Да. Да, сега тръгваме. Сега тук трябва да проучим пак. Това е колко надолу, бе? Аз се забих. Рестартвам. Това не мога да Чакай. мина. Брат, това Аз не мога да разберам къде трябва да хода. Какво е толкова надолу това? Абсурд. Абсурд. На мен Тук е имам много лесно. ракети. Тук имам ракети. Къде? Ето. Брат, бива ли такова нещо? Бях стигнал до ракетите. Да, и аз ги взех. Знам защо е котка. Малко по-нагоре това има такова друго. Затова са ти ракетите, да можеш да се стрелиш бе, нагоре. знам. На мен ми залагва на куче, не знам на теб. Мина го. Така. Забих се, но продължих. Забих се, но продължих. На къде? Абсурд. Бра, знаеш до къде стигнах? Знаеш до къде стигнах? До предпоследното. До кръгчето. До предпоследното. То всичко е кръгче. До Не предпоследното. бе до това, което е надолу. До предпоследното. Така, минавам това. Опти си до мене. Да, знам, продължай. Така, на къде? Надолу, виж, следвай ма. Напред. На тук. Добре. И сега виж до тук стигна. Не, има преди това някакъв друг кръг. Да, Има преди това обаче е други много, два кръга. е много трудно. Знам на къде. Чакай, аз ще изпреваря ти, давай, аз съм по-бърз. Аз ще ме стигна. О, аз съм Не бил. можа да ме стигна. Идваш ли? Не, рестартвам. Аз по... Ми так, минахме го. Ти да не го мина? Да, Жив съм. и аз. И виж къде се издигнах. Къде? Аз умрях. И аз се издигнах. Така, продължавам и так. Продължавам. О, не. Какво това, бе? Това за какво толкова гадно? Ми так, Не знам. няма си на представа това колко е гадно. Ето. Добре, ето. Ни гъби ли си? Да. Давай съседната. Гледаш ли ме? Аз го направих почти. Гледай. Ракетка. Тук не ползвай ракетка и тук не ползвай. Сега ще кога. Ей, тук ползвай, давай. Нагоре. Ракетка веднъж. Как? Ракетка втори път. Браво. Точно така. Аха. Добре, аз си Надясно. Така. Но ние отначало ли го... Що не ми качи надолу трябва, бе? И так, рестарт. Давай, следването. Следваш ли ме? Не, аз сме на рестарт. Така. Малка. Така. Аз съм много тъп, тук не трябваше да дам ракетка. Много е трудно нататък. Аз ще го мина. Така. Аз го... Тук ли? Така, следвай ме, моля те. Следвай ме. Следваш ли ме? Следвамта, да. Ракетка. Ракетка. Сега... Аз продължих. Аз ще дойда. Давай, аз ще дойда.
Още една. Чакам да се рестартниш. Добре, аз ще се убия тогава. Тук съм. Къде си? 3, 2, 1. Ракета. Ракетка, както викаш. Пазиш я. Да, тук е ракетка. Пазиш тая, една. Така. Ракета. Ай, пропуснах. Ракета. Ракета. Рестарт. Я Аз пробвай съм с нагоре, да F5. знаеш. Аз съм нагоре. Чакай, се F5 ми е трудно на мене. Мен много. Тихо се. Така, ракетка. Ракетка. Продължавам. Не трябваше да дам ракетка, много съм зле. С F5 ще го минавам. Добре. Така. Така. Аз съм така, старт. Ракетка. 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 Брат, много полезно е. Така. Абсурд. Така. Сега си нагоре, като миниш на долната ракета. Че, защото трябваше да се върна. Виж аз къде Така. съм? Така продължавам. Виждам те. Чакай. Виждаш ли ма? Така. Брат, аз си лече и така. Защо не ми даде ракетка? Надолу. Нагоре. Не! Ми так! Бях до емералденото! Знам и аз два пъти. Готов ли си? Се в петичката много Да. по-лесно го минавам, да. Следваш ли ма? Тъчи ми ма следва. Така. Пазим. Не бе. Сега. Кой? Сега. 15 пъти се забих. 15 пъти се забих. Така. Аз минавам отлично без нито на забиване. И аз стъкнах се аз. Нямам ракетка. Нямам ракетка. Продължавам. Така, гледай сега скил. Аз умрях, гадост. Така. Виждам те. Така гледай сега скил. Аз умрях. Тук даваш нагоре. Коцка. Продължавам. Така. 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 И так, на последното съм. Не ми кажа, че умрях. Не, успях. Мина ли го? Мина, брат! Стъпих на емералденото! Изписа, че нямаш едно, нали? Не, стъпах на емералденото. Не ми изписа, че нямам едно. Стъпах. Брат, стъпах. Тихо сега гледай са бати ми така го прави. Ти гледай бат ти коци. Така. Даваме. Нагоре, цак. Цак. Тук правим така. Така. О, сега това е много тъжно. Така. Така. Идвам. Така. Тихо. Така. Коце. Чакай. Тихо. Така. Така. И так тихо, на финала съм. И так на финала съм. Така. Тихо са, не ме радването съм. Да, I missed. Да, изписа ми. Дай на мен така два пъти.
Не знам какво става. Мен сега само. Иначе бях стъпил на Емералденото. Ама аз 2 пъти се изнем, защото си на 2 пъти до Емералденото и 2 пъти ми изпит, че мискам. Значи ние според мен минаваме по някакъв друг път и нещо пропускаме. Няма как. Ти къде си? Виж къде съм. Да, Брат, да, сериозно. следваме. F5 няма Следваш ли какво ме? да става. F5, брат, F5 ме късметли. Следваш ли ма? Да бе, следвам те. Малко се стъкнах. Засме ли си? Малко забавено. Аз умрях, спокойно. Аз ще стигна. Чихо. Брат, чакай. Не дей бързо, аз съм за теб. F5. Настигна ли ма? Не, F5. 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 Настигнах. Нямаше смисъл тук ракета. Виж, тук трябва ракета. Знам бе, аз ги... И сега... Така. Добре ми так. Така. Мислах. Така. Аз мисля, че усещам Така. никой пропусна. Цак. Така. Даваме. Така. Нагоре. Гадосно умрях. Аз не мога да разбера кое не взимаме. Брат, всичко взимаме. Аз се сетих, ние не взимаме едно. О, леле. Чакай. То е едно, ма кое е едно? Аз ме се сетих, знаеш. И ако е това, което си мисля, може и да не мога да го направим. Не, тук ако един двамата го завърши, продължаваме напред, вече така ще го правим. Така вече съм бе тебе. Абсурд това е, абсурд да е това. Разпълни самолета, заради мен. Чакай. Бързо. Чакай. Така. Почти го мина. Добре, дай. Стой тук. Сега искам да ме следваш без да падаш. Добре. Моля те. Следваш ли ма? Да. Спокойно. Аз ще го минам тук. Не. Така, след това. Като стигнеш до стрелката, там се върти, ако имаш ракетки, ма изчакай, чули. Добре, хора, най-после успяхме. Просто си нямате на представа. 300 зона беше много трудно. Това, че беше трудно. Хора, 20 минути го минавахме просто. Добре, хора, с Митко смятаме това да е епизода, защото ни отте 1 час и нещо буквално. Да, час и половина го правим това, хора, много просто. За вас сигурно е отнело към 20 минути, а за нас час и половина. Това е първият епизод, ще има и втори. От мен и Митака. Чао и до нови срещи. Чао.